Вие гледате борсовата информация по AgroTV. Аз съм Владимир Христовски и здравейте! След като в четвъртък всички контракти на борсите в Чикаго и Париж бяха на зелено, в последния работен ден от седмицата повечето от тях приключиха сесиите с загуба. Изключението бяха фьючерсите на царевицата, които в френската столица добавиха минималните 25 цента до 278,75 евро за тон. А отвъд океана поскъпнаха с половин цент до 6 долара и 83 за бушел. В сравнение с предишния петък отчитаме поскъпване на европейската царевица с 75 цента, а при американската има плюс 6 цента и четвърт. След като в петък загуби 2 евро и 75, парижката пшеница приключи периода с цена от 286 евро, което е с евро и 25 повече. На плюс за седмицата и американското хлебно зърно. 7 долара и 50 спрямо 7,41. По-съществено поскъпване отчита рапицата. За една седмица цената й се покачи с повече от 11 евро до 544,25 за тон. В същото време соята добави само 3 цента до 1509,50 за бушел. При днешната предборсова търговия в Чикаго основните зърнени култури са на зелено, като до обяд българско време хлебното зърно добави 4 цент до 750,25 долара за бушел, а царевицата поскъпна с 2 цента и 1 четвърт до 685,25. Цената на овеса остана без промяна. 388,25 цента за бушел, а мартенският ориз записа минус 6 цента до 18,25 за 50 кг. След сериозната загуба в петък, днес соята тръгна нагоре, отчитайки плюс 16 цента до 1525,50 за бушел, докато цената на соевото масло се покачи с 81 цента до 61,43 цента за фунт. Соевото брашно пък добави 5,5 долара до 479 долара за тон. При днешната сесия парижките зърнени контракти започват на печалба. Пшеницата добави 75 цента до 286,75 евро за тон, а царевицата поскъпна с 50 цента до 279,25 евро за тон. Рапицата също продължава да поскъпва, записвайки плюс 7,75 евро до 552 за тон. На селскостопанската борса Фешборн един тон обезмаслено сухо мляко от февруарските доставки се предлага за 2490 евро. Маслото се продава за 4550 евро за тон, а цената на 100 кг априлски картофи за преработка е 30 евро и 30 цента. При петрола цените и днес вървят надолу. До обяд американският суров нефт поевтиня с 40 цента до 79,28 долара за барел, а сортът Брент се продаваше за 86,40 долара, отчитайки минус 26 цента. По обяд природният газ на нидерландската виртуална борса TTF струваше 57,76 евро за мегават час, добавяйки 2 евро и 33 цента. Това беше борсовата информация. Не смените канала.